Нивата на безработица в община Криводол са по-големи спрямо нивата на безработица в община Враца поради по-високия дял на хората с основно или по-ниско образование. Работодателите изпитват трудност за назначаване на подготвени кадри. В момента колко са регистрираните безработни за община Враца и за община Криводол, техния брой е 1779 и е намалял, тъй като към 31 март този брой беше 1804 безработни лица. Равнището на безработица в община Криводол е по-голямо, отколкото в община Враца. За двете общини ние сме под средното за страната, но съответно в община Криводол е над 28% равнището на безработица и там де-факто ние така срещаме трудности, защото по-трудно можем да намерим работодатели в тази община, които да обявяват свободни работни места и които да са подходящи за лицата, които са регистрирани. А там, така по показател образование, по-голям е делът на лицата, които са с основно и по-ниско образование. Към 30 април, всъщност за миналия месец, ние имаме 199 лица устроени на работа, като 143 от тях са с посредничество на бюрото по труда. И другото, което е над 61% от новорегистрираните за месец април, които са 168 лица, са лица, които ще получават парично обезщетение за безработица. Обучения, организирани от Агенция по заетостта, са напълно безплатни, уточни Виолета Андреева. В тях имат възможност да бъдат включени безработни и заети лица. Безработни в присъствена форма получават парични обезщетения. Към момента Агенция по заетостта предлага обучение по диджи компетентности, които са за основно и средно ниво. Те са напълно безплатни, както за заети, така и за безработни лица. Предлагат се в дистанционна и в присъствена форма. Когато безработните лица се включат в присъствена форма на обучение, те получават средства за стипендия и съответно за транспорт, ако обучението е в друго населено място, от място, където се провежда обучението. Това, което мога да кажа, че предстои е след приемане на... всъщност той е прият националния план за действие по заетостта, но предстоят и обучения, които са включени в националния план за действие по заетостта. Това са по проекти на социалните партньори. Всеки желаещ има възможност да участва в обученията. Подаването на заявленията става по електронен път.